Един зов за помощ. Млад мъж от Дряново се бори с рядко заболяване и има нужда от вашата помощ. Кампанията в подкрепа на Йоан Асенов обедини хиляди и вече излезе извън пределите на града. Историята на един баща, който иска по-скоро да може да тича след малката си дъщеря, разказваме ви сега. Това е Йоан Асенов от Дряново. Баща на момиченце, след която от половин година, за жалост, не може да тича. Есента на миналата година Йоан и съпругата му виждат, че нещо със здравето на Йоан не е наред. Единственият симптом, който усетих, почнах да събирам вода между органите в корема. Всичко тръгна с грешна диагноза и грешно лечение. Проведени 4 курса на химиотерапия тук в България, които не дадоха резултат. И трябваше да се мобилизираме цялото семейство, за да може да замине той за Турция. В Турция Йоан е диагностициран с рядко заболяване. Като казаха диагнозата, беше страшно. Вече има крайна диагноза, която е сарком на фоликулярните дендритни клетки. И трябва да мине отново 3 курса на химиотерапия, да мине след това 5 скенер и чак тогава ще кажат как продължава неговото лечение. Всяка вливка е около 8000 евро. Проведена е една, трябва да мине още 2. След това 5 скенер, който е около 750-800 евро. Въпреки страшната диагноза, Йоан получава надежда от лекарите. Лечение, което той и семейството му обаче не може да си позволи. Когато доктор ти каже, да, ти ще оздравееш, може би след 5 химии или след 7 или след 6, вече живота е пред теб. Тоест и гаранцията, че аз ще се излекувам, отново ми дадоха много сила. Вече е ясно, че аз ще оздравея. Така молвата, че Йоан има нужда от помощ, тръгва в родния му град Дряново. Не закъснява и помощта на хората. Човека, който обединява цяло Дряново, това е Йоан. Защото Йоан го познава целия град и неведнъж е помогнал на града по един или друг начин. И човека, който ги обединява, е той. Всички решихме наистина да направим нещо, което да му се отблагодарим като млад човек, който винаги е помагал. И затова решихме да направим този концерт благотворителен заедно с община Дряново. Всички се хванаха за ръце, аз не съм очаквал така голяма подкрепа. Благодарим за което. А концертът е в края на този месец. И целта е само една. Да се съберат необходимите средства, за да продължи лечението на Йоан. Ние трябва да помагаме. На първо място трябва да се прави добро. Без значение за кого е това добро. Хората се отзовават. Вярват, че като са добри, ще им се върне доброто. Вече целият град ми помага. Това е страшно нещо. Цял град да ти помага. Такова усещане няма никъде. За пълното възстановяване на Йоан са нужни около 90 000 евро. За твоя ден от Дряново, Мартин Георгиев. Ако искате да помогнете на Йоан да оздравее, банкови